Скоро. При 10 месеца заснех първото си видео. И ако се чуете защо показвам 9 месеца, на 23 октомври го направих, а днеска е 23 август. Не видим кой е първото. Аз не гледам. Ще ви покажа като съм стигнал до там. Ето първото видео. Ето тази ми е любима така. По-различен ми е гласът. За 10 месеца. И таз също ми е любима. Да. Както и таз. Зи. И това беше първото видео. Сега ще ви покажа 23.10.2015. Значи 23 октомври. Абонирайте за мен, харесайте клипа и до следващия клип. Чао!